И здравейте хора, добре дошли в следващия епизод на GeoGeyser. Както виждате, за днес съм избрал ето този мод Американски градове. Общо взето е Medium самия мод. Средния скор на хората, средните точки, които правят са около 14 000. Нека започваме да видим какво ще направим. Този път ще говоря малко по-силно, защото предния път като гледам, за да мога да ме чувате как хората, трябва да се увеличите почти на макс звука на слушалките, или там, ако слушате не на слушалки, тон колонките, или там, абе, от каквото слушате, нали, тая се го усилите повече. Затова сега ще се постаря да говоря по-силно и по-ясно. Така, да видим сега какво е това. Нямам с никаква идея какво е това. Не ми място на Нью-Йорк. Чикаго може да е. Ама, е сега ще разберем, чакайте. Нека тръгнем насам. Two-way, traffic, heat, farmer's kiff. Няма бива нос английския. Така. Добре, тук тези сгради никак не са малки, големи сгради. Така че мисля, че мога да разпозная по това. Ще разбера, ако сме в Чикаго по една сграда, само че тук не виждам, а и тези тук не са достатъчно високи. Не че не са високи, не доста са високи, ама все пак. Нека видим насам. Ако видим бряг, ако видим, и аз какво видим, викам. Нататък има море. Нататък има море. Обаче. Това не е. Опа, този път тук малко ми напомня за България. Ама както и да е. Фари, глупости. Чай, ето и малко да го приближим, ако може. Ние пък го подминахме, авария зареджи. Тъй. Нататък очевидно няма бряг. Всъщност мисля, че насам има. Окей, тук виждаме някаква лъскава и готина. Не това, не това. Тук това място на болница. Не го знам какво е. Това там. Изглежда доста готино. Добре, брат. Те от Google Maps просто ли са? За кой влизат в задене на улица? Тръгваме обратно насам. Той там Дел ли пише на него? Не, не пише Дел. Пише нещо друго, някаква голяма компания. Да не е Trump Tower. Не, Trump Tower изглежда по-яко. Това, никва идея къде сме. Никва идея къде сме, хора. Този епизод сигурно ще бъде по-дълъг от предния там на нея известните места по света. 100 на 100. Тръгваме насам. Оу, окей, окей. Така, тук вече сме малко по-наоткрито, харесваме. Това да не е Канзас Сити. Обзовавам се, че това е Канзас Сити, пичове. Не! Не, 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 това. Ако ми кажеш, това е Нью Йорк. Вижте, една сграда е там. Това е Нью Йорк. И аз съм тъп. Сега ще ми Най-талико, сега ще се прецакам, ще дам Канзас Сити, ще се оказа, че е някой от по-такивата квартали на Нью Йорк. Не, Манхатън е някой малко по-забутан. Така ще се окаже, ще видите. Само искам да стигна до една сграда. Да я гледам по-отблизо. Да видя дали е оня хотел в Нью-Йорк. Не, не е той. Не е той, хора. Давам Канзас Сити. Далас, Канзас Сити. Ами ако е Далас? Чакай да видим къде има река. При Канзас Сити. Река. Има ли? Има, Мисури. Даваме Канзас Сити. Мейк. Филаделфия! Какво е това? Филаделфия. What the fuck? Това изобщо не го очаквах. Къде ма забута в Филаделфия?
Това е мяза, че по-скоро на Канзас Сити, на Далас, ама на баш на Филаделфия. Ами не, че знам как изглежда градовете, ама поне така предполагам. Сега, да видим. Майами. Не. Нью Йорк. Не, Нью Йорк, не. Е, сега ще разберем, чакайте малко нататък да видим, защото това нещо е тук. Деца те с четирите строкички ми пречат да гледам нататък. Не знам какво е това. Може Нью Йорк да е. Портланд. Портланд, Орегон. Прекалено бързо. Добре бе, човек. Сиатъл. Много харесвам Сиатълка с която, между другото. Много добър град, според мен, за живеене. Не знам, много добро разположение има. И водни пътища има, имам предвид морски пътища. На хубаво място, предпазено от цунамите. Аз съм много такъв фобия от цунамите имам. Около него има много паркове, Олимпик. Няма до него, това е много хубав парк, май, доколкото знам. Естествено. Да, пак се прецаках. Тук ще изкараме някакви малки точки. Не знам, ама това е покрайнина. Предградия. Много човек обожава американските предградия. Много искам да живея в такова място. Американско предградие. Обожавам ги. Така, насам не можем май. Ами на къде можем сега? Добре, това нещо е много бъркано. А, чакайте да се затворя тази игра. World of Tanks, както иде. Джордж Вила. Окей, тук вече влизаме в някакъв по-такъв район сякаш. Или така се струва. Но това мисля, че не е до морето. Мисля си, че не е до морето. Не знам защо си мисля така. Сега на къде? Сега на къде? Човек на къде? Това нещо е много тъп. Сега трябва да се връщам. Пак където почнахме, нали? Понеже са го измислили много стабилизирано. И сега тук по някаква най-затънтената уличка ще тръгна. Да, ето. По тая улица тръгнах. Ама все пак излязох на някаква малко по-главна. Speed limit 30 км в час. Еми като за така тясна улица не виждам колко повече да е, ама все пак. Хората се скарат с по 100. Ама все пак в Америка глобите са доста по тузарски, тъй че хората се пазят. Не е като тука, в града караш с 300. Те. Добре, това... Човек... Палми. Малибу? Не, абсолютно това да е Малибу, гледайте. Няма толкова всяки къщи тук. Макар и те искаше да глеждат доста яко. Типично американски. Тук няма такива. Като в Малибу. А, ще разпозная, ако видя къщата на Чичо Чарли. От два мъже и половина. Не, че съм я виждал на цяло, те там показват само вратата. Ама... Сега естествено и насам не можем. Насам можем ли? Да. Някакъв парк. Интересно. Добре, сега тая улица не... Какво? Валдбург. Валдбург. Окей, това е някаква улица. Май. Някаква друга да е. Добре, що не мога ходя никъде. Ти се шегуваш? Мога ли да се върна? Чакай, че викам. Това нещо то никъде не ме пуска. Връщаме насам.
тази Мазда беше добра. Капак има някаква готина кулица. Не я знам каква е. Не е тук най-готините, да я бива. Добре, още една Мазда. Как ти къде? Още една Мазда. А, давай, давай, това е, защото се снима. Ами не мога да го обяснявам, има някакъв чело. Както и да е. Сега ми кажа, че насам не може. Не. Отказвам се. Отказвам се. Сан Хосе. Тупак Савана за първи път го чувам. Често. Тук се изложих по най-бруталистичния възможен начин. Последен мап. Тук да видим дали ще познаем. От сега казвам, че няма познаем, защото този град не е голям. Пък аз големите градове не ги познавам изобщо. Имам пред малките градове не ги познавам изобщо. Значи, не гледал съм филми колкото да разпозная по нещо големите, ама те с малките е абсурд, абсурд. Сега ако познаем по някакъв начин, брат. Къса. Къса, интересно. Да верим. Начеркнете се, естествено. Чай, ако го имаш един чел. Един трик по-скоро, не чел. Ако го поредна странично, може да се видя, ама. Сега, как да го видя странично, ми кажи. Абе, разрежи по друг начин, ще го намеря. One way. Това за какво са го закрили им пред E2 и W-то? Какъв е смисъл? Тъпа работа. Рини, нещо си, както и да е, това няма да ме помогне. Опа, опа, какво е това, какво е това? Чакай, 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 чакай. Да го видим какво е това. Bio Enterprise. Окей, какъв то сунел е. Изглежда много странно. Все едно буквално върху вас има някакви линии за влак. Ето и са линии за влак, да има. Що пък отдолу има такива срещни? Гледайте го, той е тук на 500 години, то се е тук, пък той е тук някакво на един месец. Хама работа, опред се малко му стойте. Ама няма се оплакам, защото тук е 300 пъти по-зле, ама. Все пак това е малък град, не забравяйте, това е малък град. Трябва да разберем кой е малък американски град. Гледайте, какво е това? Кажете ми, какво е това? Това е някакъв европеиден блок. Това наистина е малък американски град. В големите такива европеидни блокове по-рядко се срещат. Цедър. Цедър, чедър, кой имат предвид? Майри Хил. Човек, никаква идея. Къде сме? Давам някакъв затънтен град. По-на север е това. 100%. Менесота давам. Не Монтана. Не искам Монтана. Нито Вашингтон. Те са Вашингтон 1. Вашингтон 2. Абе, хамала работа. Менесота. Ето Менесота. Минеаполис. Не Минеаполис. Няма да дам Минеаполис. Сент Клауд ще дам. Сент Клауд. А. Сент Клауд, пичуй. Кливланд. Кливланд, това е Кливланд, нали? То в Америка много градове има бе хора. Но го профил на болници, я. Окей, както и да. Play next round. А, той е мощен рунд бе. Че верно. Ама случайно така в някой голям град да ме пусне. Това е прекалено очевидно. Просто играта е замислена така, понеже като дадеш американски градове, очевидно си американец. Ако ти дадат някой голям град, ще го познаеш от първия път, нали? Особено ако е там Нью Йорк, Лос Анджелис. Първо, сега, знаете ли кой град се познава най-лесно в Америка? Лас Вегас. Няма по-лесно различим град. Даунинг. Вау. Тук има някаква табела. Окей, виждам някаква по-голяма сграда нататък, тъй че отиваме нататък.
по средата е оригиналната за Америка жълта маркировка, обаче естествено играта не е позволява да тръгна към голямата сграда, нали? Сега тук по тази малката уличка сигурно ще мога да мина. Естествено. Естествено, да. Секунд. Нещо си. Тук нещо... църква ми се види. Някакви такива работи. О, това са пък типичните мънички, съвсем мънички американски, като бараки. Кефят ме, много ме кефят. Не знам. Окей. Okay. Идеално, хем са ефтини. Seafood. Добре, значи възможно е да доставят риба някъде от морето навътре в страната. Ама нали се сещате, че това има и вероятност да е някой крайморски град просто. Интересно. Делиас. Сега ми кажеш, че това е Далас, не е абсурд. Ама все пак отиваме към центъра, който 100% е направо. Просто се личи, че направо е център. Не знам по какво се личи, ама... просто доверете ми се, направо е център. Окей, що се отварят са обърнати. А това вече никаква идея къде е. Не, се нямам никаква идея къде е. Клейбърн. Нещо си. Сега, обзовавам се, че от тези 70 човека, деца ми абонати. Няма нито никой да живее в Америка. И ако има, имам предвид да не се сърди, че не познавам града, защото може да живее точно в този град, в който съм в момента. Нали? Случайността няма граници. Така. Ама все пак, отиваме към тая сграда, дето е по-обилна. Не по-обилна, е доста по-голяма сравнение с тези малките къщички наоколо. Не че всички са малки, примерно тази си е една нормална. Ама има и някои малки, които са мега много макефят. Не знам защо. Още от малък съм тъй. Те. Тия улица с дърветата. Добре, човек, това е на колко миля от тук, бе. Това е малък град. Гледайте. По всичко се познава, че това е малък град. Не, чакайте да не бързаме с предположенията. Нататък да се виждам някакви върхове, се видяха преди малко на някакви сгради. Както и да е. Тук най-вероятно с малко ще го дадем на рандом. Защото не ме се търси повече, ама... Нека видим. Те. Опа, чай. Насам може ли? Не. Насам трябва може насам. Бинц, какво е това? Окей, някакви големи сгради, нали? Нека видим. Парк Плаза Хоспитал. Това е болницата, е. Изглежда много яко. Да. Не, по-скоро някакъв рехабилитационен център, сякаш. По-скоро на рехабилитационен център, защото няма, както виждате, някакъв голям паркинг за линейки за глупости. Това по-скоро е нещо част. Някакъв център за дърти хора. За стари, де, с извинение. Имам пред, съжалявам, че казах дърти. За стари хора. Ето като те, ето като. Виждате ли, ето като те. Те. Надолу. Да, това е болница. Колко сектори има това нещо, е баци. Гледайте, тук има някакъв паркинг, като гледам. Тук има някакъв ултраякия надлез, който свързва някакви части. Много добре.
Мелика Тауър, както и да е. Феникс не е Феникс. Никога това няма как да е Феникс. Минеаполис. Там вече... Ари, Индиана. Индианаполис. Хюстън. Уай. Хюстън. Добре, вижте го това. Това има повече от половин милион. Как? Как ще изглежда толкова неголямо? Буквално не мяташе нещо голямо. Руандо. За Руандо знам, че има много обичателни паркове. Ама както иде, както виждате, чакайте, Вайн Сумари. С извинения, осрахме се от всякъде. От всякъде тежко се осрахме. 4242 точки. Е, това е пълен провал. Ама както и да е, надявам се клипа да ви е харесал. Как се прецаках толкова тежко. Ако така, давайте лайк, абонирайте се, без знаете какво да правите, както и да е, хора. Бай!